това заглавие. Ще се опитам да бъда кратък и съвсем накратко в началото да кажа, че съм благодарен на нашия семинар по логика с Тодор, Валю и Мартина. И това, което ще разкажа, е от началните фази на този семинар, както и от някои мои лекции. Не казвам, че е монтаж, но и аз не съм имал време като бюрократ, т.е. научен секретар, така че разчитам на вашето снисхождение. Значи, извинявам се на тези, които ще го чуят отново. Аз се извинявам и на тези, които няма да го чуят отново, тъй като аз, желайки да бъда кратък, очевидно ще бъда ентимоментичен, елиптичен и каквото си искате още. Само мога да успокоя Ана, че за мен проблема на Рорти е решен още от началото на 80-те години, поне по отношение на логиката, когато вдъхновен от Тони Файерабент казах, че логиките на Аристотел и Ръсъл или на Аристотел и Хегел са несъизмерими, че ние не можем да кажем коя от тях и така нататък и така нататък. И това е проблем, който аз няма да се занимавам нататък. Заглавието е логическите пропозиции са априорни синтези към предсилологическата критика на идеализацията Homo logicus. Тоест, вие забелязвате, че това има подаване и към това, което каза Валю, и към това, което ще каже Тодор, тъй като има, значи, с Валю отношенията ни си били всичко по отношение на трансцендентализма, на некласическия трансцендентализъм и на това, че той заяви, че това не са само трансцендентални мотиви и така нататък, а на Тодор, към когото бях по-скептичен, нали искам да кажа, той каза, че в никакъв случай това не са само праксиологични мотиви, а че Ръсъл е един от предшествениците на праксиологическия обрат. И той многократно доказва. Моля? Той не го знае много. Той не го знае обаче, нали? Закройте прозорец, трябва да не скочи от някой. Чакайте да се и някой. Ще я пуснем със сънця. За това обещавам. И за това си ми спрям. Долу Данчо да я чака. Вече работи. Така. Всички тези оговорки и извинения в началото. Както забелязвате, заглавието има С. Това не е Кантовия проблем. От критика на чистия разум, където проблема е как те са възможни, т.е. това, че те са действителни, изобщо ние не се и съмняваме. Това е по-скоро леко заяждане с мислители като виенски младежи, като Карнап, Майрат и Ханс Хан, които гръмогласно заявяват, че логическият позитивизъм, новата философия се отнася до това, че няма изобщо априорно-семантични позиции. След метод, който, както близък до логическия анализ на Ръсъл и до някъде на Витгенщайн, но някакси е в диалог с това, което Хусъл разбира под интенционален анализ, или не Хусъл, аз по-скоро, и някъде има някакви бегли идеологични отношения с Хайдегер, точно проблема с лексикалите и формалните указания. Значи, твърди се, че логическите пропозиции в класическата модерна формална логика, може да се каже не само в нея, но аз тук се задоволявам да го кажа за нея, не са аналитични,
а са априорно синтетични. Всичко това, както ще забележите, има много хора. Зад всичко това стои критиката на идеализацията Homo Ludens. Не, че тя е забранена идеализация, както ние не може да се откажем от идеализацията за движение на стриени. Но ние не можем догматично да застанем след нея. И тази идеализация може да се каже, че стои в това, че не само логическите пропозиции, а всички ръсови пропозиции, да ги бъде, както Хилтън ги нарича, могат да бъдат деиндексикализирани без остатък. На Хилтън държим, сякаш забравил изобщо за диалога между Ръсъл и Стросман, че много от позициите, собствено казано, са индексикални и те не се отнасят до Ръсъловите позиции. Така, както Ани вече предусети, аз твърда, че и логическите пропозиции не са деиндексикализируеми без остатък. Когато казах, че е възможен диалог между толкова много методи, аз мисля, че са възможни логически микроскопи от съвсем различно поколение, като имам предвид, че различни аналитични методи ни дават възможност да забележим това, което е незабележимо с невъоръжено око. Аз ще ви занимая с отношенията между пропозиция и проблема са обективен, но не само както Майнонг казва. Всичко това е през праксологическия обрат и некласическия трансцендентализъм, за да няма излишни отговорки. Некласическа трансцендентална логика, имам предвид трансцендентална логика Алсоп. Значи без предположението на класиката, за това, че има трансцендентално его, което е мисловно и така нататък и така нататък. То, трансценденталното его, както каза Ивайло, се формира в самия практически живот, макар че трансцендентална привидност, тъй както казва Кант и както след него казва Ойген Финк, е тъкмо обратната, че трансценденталното его е формиращо чрез своето комито. Този проблем, отново се връщам към тази статия от 1904 година, казва се значението и денотацията, тя не е статия, а ръкопис. Ръсъл разграничава, говорите за дейността на ума, синтетично единство на перцепцията и го заклеймява, защото трябва да има перцепирано синтетично единство, както и една негова перцепция. След праксологическия обрат в логиката си даваме сметка, че тази дейност не е мисловна. Не, няма дейност на това его, не е мисловна, не е и на продуктивната способност за въображение, но съмнено за всичко това стои влияние на Кантовото, на Хайдегеровото мислене на Кант в неговата Кантова книга, а волева. Една практически самоформирала се, това е Касирър, воля за формиране, и която няма как да разбереме как функционира, без да разбереме какво са обективите и както аз казвам от няколко години, синтетични единства, в които само чрез логически анализ можем да изолираме аперцепцията от аперцепирането. И така, обективи и пропозиции. Не само Майнонг, ви казах аз, а и фотографията. Не само фотографията, а и Майнонг.
Няма да ви занимавам с разграничения между Ръсъл позиции и Майнов колективи, но все пак имайте предвид, че за това, което казва Майнов, съм заложил някаква оптическа метафора. Обективът не е пропозиция. Обективът е това, което би могло да се окаже пропозиция тогава, когато бъде влечено в някакви практически обстоятелства и когато бъде той е деиндексикализиран и когато бъде обратно индексикализиран чрез тези практически обстоятелства. Тук си заслужава, макар че аз нататък ще мина към индексикалиите, аз не само следвам методолозите, за това, че няма индексикализация без остатък, аз ги критикувам. Значи индексикалиите като такива не са аз и той, тук, там и така нататък. Индексикалиите са логически форми. Индексикалиите са предпредикатни. Или да го кажем на сленг, близък на този, който пишат аналитичните философии, те по-скоро се показват, отколкото казват. И само практическите обстоятелства изискват понякога ние да ги изкажем. Ние казваме, чашата е върху масата. И ние заедно с това имаме предвид, ние мислим тази чаша като тук пред нас, между всички нас. Ние казваме, съседката се обесила в банята си и ние я мислим като там тогава обесила се и себе си мислим като не били там тогава и така нататък. Всичко това, ако някой го каже, собствено казано, ще му кажат, че му хопа диската. То не може да бъде казано. То е неизказуемо и като такова то е условие за възможност на самото изказване. Толкова за моята аналитика на индексикалиите и има много нататък какво да се каже, но това ни трябва да разбереме функцията на обективите и по какво те се различават от пропозициите. Сега тук следват идиотщини, които всеки от вас се занимава многократно. Различаване между пропозиция, мисъл и изказване, и то именно по това, че пропозицията, както Геданки при Фрейе, е деиндексикализирано без това да бъде заявявано. Тоест Фрейе го заявява, когато казва, че няма моя и твоя Питагорова теорема, а казва, че има Питагоровата теорема. Удивително малко, тъй като един от всички ни, за които тя е още валидна, е в малко по-особено отношение към нея и това е самия Питагор. Към това ще се върна нататък. Сега, мотивите от тук нататък, да разберем по-добре какво са обективите, може би би трябвало. Значи предположението на Ръсъл и така нататък е, че тя е деиндексикализирана без остатък, като в това се съмнява Хилтън и както да не се съмнява, като да не се съмнява и Стросън, тогава, когато много от мисловните експерименти на Ръсъл не се занимават с математиката, а с викторианска Англия. Джон и Джим заедно убили Джек. Не казвам, че е така. Тоест, валидни за всеки го, навсякъде и всеки го. Тоест, човешкото мислене сякаш задължено да бъде като божественото, но тъй като все пак сме човек, всеки от нас е човек, ние сме човек, т.е. homo logicus. Тъкмо това е идеализацията, към която ние ще се връщаме нататък. Но това е само идеализация и ние никога не трябва да забравяме това, тъй като не трябва да очакваме, че ако ходим в тези очила, те ще се движат ад инфинитум по тази маса. Не видях колко започнах наистина. Без.
Сега пропозицията, както и Аристотел Логос истина или неистина, няма да се занимавам изобщо детайли с това. Можем да кажем при Аристотел на молбата за плътта и така нататък. Но това не значи, че всичко, което е истина или неистина, е пропозиция. Сега ние можем да се задоволим, че ябълката върху масата е пропозиция. Нали, това е истина, когато ябълката е върху масата, и ако не е истина, тогава, когато ябълката не е върху масата. Но тук има методологическа клопка и вие добре знаете, след Стросън, да кажем, и след различието между неговите правила за извод и референциални правила. Значи това е обектив. Ябълката е върху масата е обектив, който трябва да бъде индексикализиран при някакви практически обстоятелства, и при някои практически обстоятелства той е истинен, при някои не, а при някои, така да се каже, няма как да бъде индексикализиран. Всеки практически обстоятелства ние имаме много обективи, те са като обективите на фотографа, и проблема е да влечеме, да поставим на фотоапарата ни тъкмо този или тъкмо този обектив. Когато ги поставим, ние стигаме до някаква пропозиция като че ли, алсоп. Тоест до нещо, което наистина е истина или неистина. Значи, някъде истина, някога не истина и така нататък, и така нататък, но не това ни интересува. Интересува ни, че обективите нямат своя логическа форма. Значи, ябълката върху масата няма своя логическа форма. Тя е формално указателна, преди да бъде индексикализирана. Значи, тя няма субект, тя няма предикат, тя няма утвърждение, тя има по-скоро обещание за субект, предикат, утвърждение, но това се случва едва тогава, когато ние я изкажем при някакви практически обстоятелства. Така че тя не е изоморфна на пропозицията, като че ли този обектив не е изоморфен, а в момента, в който тя бива въвлечена в тези практически обстоятелства, тя добива своята логическа форма. Тоест, при тази индексикализация логическата форма е непредзададена и при тази индексикализация едва ние разбираме каква е логическата форма на ябълката върху масата, която не е винаги една и съща. И тук съвсем очевидно, нали, аз ви казвам веднъж, сетете се 29-та година, какво казва Литгенщайн в бележките си върху логическата форма, нали, че ние имаме какво апостериори да разберем за логическата форма. Още веднъж с формално показание на Хайдегер, значи може да го прочетете тук, то е дълго, трудно по всичко при Хайдегер, но той иска да разбере какъв е логоса на самия феномен и това е предупреждение. Предупреждение, че самите практически обстоятелства, самите индексикални обстоятелства влияят върху нещо, което е по-скоро очакване за логическа форма и което се оказва логическа форма едва тогава, когато ние можем да кажем истина ли е това или не, т.е. когато ние действително сме утвърдили. Сега ние можем да си мислим, че това не е така за онези, онези пропозиции, които Хилтън е склонен да допусне, че са Расълови. Става дума за тези на логиката, математиката и математическата физика, да кажем в равно на Никола, и които Ръсъл сърдито казва на Стросън, нали, че той раздвоява два проблема за индексикалиите и за
за. Не е така. Достатъчно е да се върне към историята на математиката, тъй както я мисли Имре Лакатош, който ни обвинява историците на математиката именно заради това, че те не са обръщали внимание на логическите практики. И че ние трябва да поставим логическите практики на математиците, на математиците. Също се отнася до логическите практики. Съвсем накратко, Лакатош се интересува от историята на Ойлеровата теорема. Вие се сещате и се откриват дъбнали, изпъкнали многостени. Най-сетне се оказва, че има и не-Ойлерови многостени. Ойлеровата теорема, така да се каже, бавно се разтяга, тогава, когато се явят и не-Ойлеровите многостени, тя вече добива съвсем различна форма. Значи, за теоремите очевидно ли това е така, и така е очевидно и за Питагоровата теорема, ако малко се замислим за нейната антична форма и за формата, в която тя има след аналитико-геометрична, след революцията на аналитичната геометрия. Вие забелязвате, тя не е една и съща преди Коши и след Коши. И това е много забележително. Нейната математическа форма се оказва съвсем различна. Идеализацията е, че това няма моя и няма твоя Ойлерова теорема, а има само Ойлеровата теорема. Само, че ние ретроактивно формираме нейната математическа и в случая с логиката нейната, да кажем, законите на Де Морган за разчупване на линията на отрицанието, тяхната логическа форма. Така, аз ви разказах накратко всичко, което имам да ви кажа за лексикалиите. Минавам много напред. Стигнахме до забелязване, обобщавам. Има разлика между обектив и пропозиция. Това, което е обещание за субект, предикат, утвърждаване, логическа форма и така нататък в обектива, чак когато се индексикализира отново, в зависимост от практическите обстоятелства. В случая с Ойлеровата теорема имам предвид практиките на самите математици, в случая с законите на Де Морган имам предвид логическите практики. Дайте да видим сега как стоят нещата. И към това трябва да добавя, че всъщност и в случая с тези пропозиции, които си мислим, че са ръски, те също са пропозиции АСОП. Те също са в някакви практически обстоятелства. Практически обстоятелства, в които е бил, да кажем, Коши, практически обстоятелства, в които е бил в неговата теоретическа практика Де Морган. Значи ние не трябва да вменяваме постфактум логика, а ние трябва да разберем каква е била логиката на самия Де Морган. Вие ще видите, че иначе много трудно може да кажем, че законите на Де Морган са били открити от Де Морган. Значи има проблем, който аз изобщо ще изпусна, и това е проблем, който Кант нарича проблема за априорния синтез на трансценденталната способност за въображение, който е условие за възможност на априорните семантични пропозиции.
Значи тези синтези за мен са дори по-интересни, отколкото самите пропозиции, но надали можем да ги оставим да се занимаваме с тях сега тук. Аз казах, че в някакъв смисъл законите на Де Морган са открития на Де Морган. Че някакси антиномията на Ръсъл е откритие на Ръсъл. И в някакъв смисъл тя открита през 1901 година. Така че връщам се към това, което многократно съм зарявал, обръщайки на опитите ме и на Платон. Вечността е временно устойчива. Времето е подвижен образ на вечността, изуморно на вечността, така обратното. И математиката и логиката са исторически науки и ние не можем да не си даваме сметка за тези индексикали или за тези хекцеитас, както биха казали средновековните. Това сега тук, което ни заобикаля, и да разбереме тези вечни истини, които са истини, не сякаш, но са на своята форма. Нека вземем преди това нещо, което ще се занимае около Добрин Спасов и Ръсъл. Това е теория, която 80-те години на миналия век се занимавам, съжалявам, че съм толкова подъртял. Откъде идва проблематиката на Ръсъл за референт отношение релатор, конверс на отношение и така нататък, и това, че отношението било вървяло от референта към релатора, макар и това очевидно е само метафора, и неговото Хамлетово занимание още от 1900 година, дали имаме отношения с два смисъла или две отношения с отношение на разлика в смисъла между тях. Вие сещате, че Ръсъл се отказва от това в 13-та година. Той смята, че това е психологизиране, че това е зависи на кое първо обърне внимание, дали на А или на Б, да кажем, е по-голямо от Б, Б е по-малко от А, или че това е езиково, но това, което той загубва, Спасов някъде също е склонен да каже същото, въпреки теорията на релационните свойства. Забележете, онтологическо, това и логическо обстоятелство е, че не дали ние внимаваме начало в А и след това в Б, а от това, че ние, или обратното, а от това, че ние сме така сме, ние сме дасари, че можем да мислим или от към А, или от към Б. Ние не сме с божествени очи, които могат да мислят. А ние можем да мислим или от към А, или от към Б. Всеки от нас, значи, тук са речени индексикалиите, от към, и всеки от нас е деиндексиализиращото, което сочи, че това е логически проблем. Ние не можем едновременно. Значи, идеализацията за Homo logicus е сякаш, че има едно безвременно минаване от А към Б и обратно, няма как да бъде безвременно минаване. Както не е безвременно и това, че ние можем на Ел Класико да бъдем в Мадрид. Не сме в Мадрид все пак. Прескачам към следобеден.
Това значи, че отношението има някаква същност, която може да се проявява и от към А и от към Б, и никога от към двете едновременно, и че допускането на Homo logicus е идеализацията, че ние може да бъдем едновременно и от тук и от тук. Ами не може. Както и с това може или от тук или от тук. Нали, да ни занимава. Добре. Нека видим към законите на Морган, давайки си сметка, че без идеализацията на Homo logicus логиката, формалната логика е невъзможна. Взимаме, да кажем, да кажем, отрицанието на конюнкцията на P и Q взаимно се имплицира с визилцията на отрицанието на P и Q. Ако внимателно се слушаме какво казва Wittgenstein, да кажа, че те са аналитични, или както той казва в технологии, логическата форма на тази пропозиция, която изобщо не е пропозиция, разбира се, тъй като логиката не може да има пропозиция, като той ги записва, е функцията наистина, с кой пеко. Запитайте ку. Не сеща се от трактата, какъв е неговия запис. Значи отгоре имаме така. Забележете, и това има тази логическа форма, тази действителна логическа форма на заслугата на Ръсъл, и това има тази логическа форма, и всички за това ние не казваме каквото и да било. Ние за това можем да минем, казва той в един от афоризмите на трактата, изобщо без каквато и да е формална логика. Тъй като те казват едно и също. Но секунда се замислете. Запишете тук това и запишете тук това. Пак същото. Това не е голямо откритие да кажеш, че N и с аргумент без запетайка Q е еквивалентно на същото. Това наистина е тавтология. Това не можеш да го откриеш. Трябва някаква индексикалност. Той го открил тогава, тъкмо тогава, той открил, че това са две различни прояви на логическата форма. Значи, както отношението има различни прояви, така и логическата форма има някакви прояви и това се открива фактически от някакъв логик, някъде, някога и така нататък. И преди това то изобщо не е имало как аналитично да бъде изведено. Ако ние изведнъж вече имаме за себе си всички открития на всички формални логици, ретроактивно ние можем да кажем, това е аналитично. Но то не може аналитично да бъде изведено от това, което е било до тогава. Като тогава разбирам това тук сега, което е имало като очите си елемента, когато му е хрумнало, че имаме това. Това е априорен синтез тогава, когато то е било откритие и става аналитична истина, ако ние се замислим, че историята вече е отминала. Значи да, имаме ли отминала история, имаме ли учебник по логика, това несъмнено ще бъде аналитична истина. Но ако ние мислим исторически, екстатически историята на логиката, значи закона на Де Морган като такъв, като открит от Де Морган закон, той е априорно синтетичен. Тук има много по-да логика. Давам си сметка от началото, да казвам за електричността, но запомнете, че идеализацията, че при Homo logicus времето, заминаването от едната
проява на същността, на отношението или от едната проява на формата на останалата, нали се предполага, че това време на извъртането е равно на 0. Само че времето на извъртането не е равно на 0, тъй като ние сме времеви, тъй като ние винаги сме тук или там, т.е. някакси, както ви казал Хайдегер, Дазайн. Благодаря. Имаме 20 минути за дискусия. Първото, за което се чудя, защо ти наричаш появата на квази-аналитично, според мен, твърдение, априорен синтез. Защо да използваме този речник? Ясно е, появяват се, но има други начини да се опише това нещо. В смисъл, като рутинизиране, клиширане на определен израз в рамките на дадена практика и след дълъг тренинг. Това е късният Wittgenstein. Или И Гьобелс. Да, разбира се. Истината става Философски. 100 пъти повторен дължа става истина. Да. Това в рамките на сега. Но по-сериозният проблем за мен, тук чуденето ми, защото се избягва до тези твърде проблематични вече кантови понятия. Иначе, основното, което ме зачуди, ти казваш, че лексикалите трябва да се мислят като предпредикатни, че те се показват по-скоро, колкото се изказват и като логически форми. И после казва, че индексикалните обстоятелства правят тъй, защото от ябълката е върху масата да се открои определена логическа форма, която тук не е една и съща по всички възможни обстоятелства, а така да се каже уникално и непредзададено се явява. Обаче големият ми въпрос е защо тази редукция на индексичността или на индексикалността до условия за възможност. Защото ако има, значи, и в етнометодологията, и в съвременната аналитична философия, дори когато индексичността е ограничена само от така наречените индексични изрази или диектични изрази, тя винаги го казва тази думичка. С тази думичка се посочва този феномен, че някакви неща непосредствено, непредзададено се посочват съдържанието, референцията или пък значението. Ти като кажеш, че индексичните обстоятелства са условия за възможност да се открои логическата форма, казваш, че така да се каже, индексичността е вече рамкирана, т.е. има матричен... тя работи като матрица. Аз казах, че има много възможности в едни и същи практически обстоятелства. Ама какво тук индексичността, значи не работи уникално, на друга страна казваш, нали, през нея се откроява логическа форма. За мен е много такъв кръгова спекулация. Онова... Значи, ако искаш да кажеш, че логическата форма се откроява през индексични обстоятелства, не трябва обстоятелствата да играят ролята на условия за възможност на формата. Защото не, няма предитата. Ама индексичните обстоятелства по какъв начин изявят? Значи, ако индексичните обстоятелства са самите формални, може да ще кажа, че индексикалите като такива са форми. Те само при някакви обстоятелства биват изказани като ти, той, аз, тук, това тук сега и така нататък. Не, това е кръгов аргумент. Обстоятелствата са форма, която изявява друга форма. Аз не го разбирам. Друга значи не е кръгов. Защо? Друга значи не е кръгов. Или нещо не разбира. И кръгово е защо? С една форма обясняваш друга форма. Какво казваме? Не го разбирам. Значи, казвам, че думата върху не значи същото в различните обстоятелства. Че тук, там, тогава, ще го кажа по-логически, веднъж може чашата е върху масата да имплицира, да има имплицитно в себе си масата е към чашата, но в някакви индексични обстоятелства, и това са
общо взето нашите всекидневни индексични обстоятелства, по никакъв начин това не имплицира, че масата е под чашата. Значи, каква е логическата форма? От какво се задава? От практическите обстоятелства. И те са винаги непредзададени. От тук и самата логическа форма е винаги непредзададена. Какви ще бъдат интенционалните импликации в тази логическа форма? Към това ще се върна след повода. Това изобщо никога не може да бъде предвидено. Не е така, че в една логическа пропозиция да бъдат предзададени всички останали логически пропозиции. Всеки логик в такива практически обстоятелства в своите логически практики, че какъв ще бъде индексикалният шлейф от интенционални импликации, зависи от това какво сега той мисли. Какъв е неговият проблем сега. И на пръв поглед ние на диалектичното отношение имаме хиксен Y на някаква форма, но както след това ще ви кажа, че това не е изобщо логическата форма на диалектичното отношение. Близък към това до този предния член на 29-та година. Ето едно примерче. Една част, скоро го показах на тази конференцията на приюци, грешен тест. Нарисуван правоъгълен триъгълник, дадени са размерите на двата катета, пита се колко, открите хикс, колко е хипотенузата. Очаква се да се смята по Питагоровата теорема. В теста обаче човека пише ето го и огражда хикс. Намерете хикс, ето го и го посочва. Сега, по това, което ти ми казваш, излиза... Значи не разбира въпрос. Просто го разбира по друг начин. Да. В смисъл има типологично значение на глагола намерете. Можеш да го третираш като навиково, като намерете, в смисъл намерете по геометрия, изчислявайки. Може да го разбираш като намерете, в смисъл намерете в пространството. Тоест, ти бъркаш езиковата игра. Това е синоними. Така, обаче, като казваш, че индексичните обстоятелства описват кое трябва да бъде, не допускаш, че индексичността всъщност е именно в превключването на гешталта, на третирането. Това обратното казах. Значи, представи си, че има вълк. Аз казвам, има едно такова хубаво слънце. Значи, това са два различни гешталти на едни и същи практически обстоятелства. Едното е предупреждение, едното изказване, което е истина. Мисля, така ще наистина е хубаво, даже е малко естетическо изказване. Добре. Значи ти можеш от Валя го нарича кадус субективи, но куфър субективи, значи той си носи фотография някои обективите и има най-различни възможности. И това е въпрос на това, което го нарича рефлексивност, рефлекс, кой обектив да извади. Но този обектив може изобщо да бъде отказан от останалите, които участват в тези практически обстоятелства. Ако наистина тази има лъв, аз ви кажа за Слънцето, обектива не е станал фотография. Може да бъде един пример с субектно предикатно македонците са хора. Македонците са хора, субектно предикатно. Даже само от Аристотел, смъртни алибали. И значи едно, ако кажеш, примерно държавници си говорят антични методи, или втори да става много опасно. И други казват, и македонците са хора. Етиматично извеждайки, че могат да оправят някаква група да го острави, тогава няма да е опасно, защото хората са смъртни. Да, а в съдебен контекст би било, македонците също имат право на убежище в Германия. Да речем. Едно е също субектно предикат, но референциалните опции са тотално различни. Дори при положение, че смисъл за македонците и за хората и коплата съвсем по един и същи начин. Особено като македонци. Ние сме същите като Александър и Филип. Този пример върви ли към твоето... Били приятели? Не, замислиха за Лия, извинявам се. Аз го задах. Извинявайте, но импликациите на съди на лице така ги учи всички тези. Просто ти активираш част от тях. На небето ли някъде са на лице? Интересно. Ами, да. Има хомологи. Не са били на лице. На хомолог, значи Да. Удивително този позволен хомологикус, някой има мозък, вероятно всички импликации са на лице там. Такъв е на лице в философската практика. В нашата практическа логика това не е така. Значи, дори в математическата си, логическата си практика, ти винаги си някъде там,
тогава не ти активираш, а там изобщо няма потенции, които да активираш. Ние не сме компютъри. Тъй като вече взех думата по повод на Деморган, значи аз бих възразил интензивно срещу това, че Деморган е открил нещо. Според мен изобретяването и откриването е на съвсем друг етап от играта. Този, който е измислил пропорционалната логика, независимо да са мегарците, Фреги, Бул и някои трети и четвърти, имайки предвид, че тя е разрешима система и че той е формулирал нейните правила експлицитно и веднъж за винаги, той в някакъв смисъл е предзадал това, което може да се случва в нея. Той измисля играта. Входовете в нея, като този тип входове, като теоремата на Деморган, са предзададени. Ако ти наистина откриваш нещо тепърва, ти би могъл да откриеш и другото. Само, че другото не може да го откриеш, защото играта е такава, че ако играеш по нейните правила, ще стигнеш до това. В този смисъл, според мен, Деморган нищо не е открил. А дали правилата остават същите? Ами, ако Това е правилото, по което ние следваме правило. една система се създава чрез нейните правила. Ако не остават същите, значи няма система. Ако е система, по принцип, когато викаш тайна езика, Моля? по принцип, когато викаш тайна езика по някакво време, той има и най-различни неща, определено, не е система. Тези части има не система, това се и помисля. Той Wittgenstein казва много неща, почему казва това, че нашият език прилича на един голям град. Тук там имаме по-бързите части, обаче имаме и нови комплекси, младост, люли, където има прави улици и наистина може да вървим по прави улици. Това е смисъл. Където и на много устройство. Тези формални системи са като младост и люли. Точно така, това е труба с инструменти, това не е система. Така са логиките. Е много дълго. Ще стана, защото с него водихме точно този разговор скоро. И аз изразих същата позиция като Росен Грицканов. Значи, една формална система представлява изчисление. Това изчисление е специално в този най-елементарен вид, това, което модел разреши. Значи, тук да говорим за откритие няма. Второ ми струва, че в разговор по цялото време объркваме две неща. В това, което вие казвате. Значи, обърква се дедуктивното следствие от формата с импликатурите в една конкретна ситуация. Импликация и импликатури са различни неща. При едното имаме строго следване въз основа на формата, при другото имаме контекстуална зависимост, която не е задължителна. Значи, това, което Тодор каза, е просто една контекстуална зависимост, която би могла да бъде хипотеза в рамките на една речева ситуация, но в никакъв случай тя не се приравнява на следването. Просто има известна разлика в това. Имам едно такова усещане, че през цялото време имам предвид на тези два различни програми. Значи това, което казваме с Тодор програмата, е, че логическа система и логика не е също, че формална логика и практическа логика не е едно също, и че формалната логика има като условие за възможност, каквато и да е тя може да бъде съвсем различна, една идеализация, която е homo logicus. Ако ние предсъздадем homo logicus, то всички тези импликации, тъй както си мисли неща в страката, са там. Само задам един последен. Но, значи, това, което казват наричащи импликатури, значи, условно речи интенционални импликации, Горич го обвързва с проблема за контекста в логиката. Значи, контекстуално, разбира се, но има един друг момент, и съм да стъпна неведнъж. Значи, разбира се, че може да сменим една система, но тя значи, Сърл прави ясна разлика между регулативно право и конститутивно. Това също ми се струва, че липсва като дистинкция при вас. Една игра се създава от конститутивни правила, т.е. те не регулират предходна възможна социална дейност, а я създават. Езика и логиката са такива правила. Когато сме приели едно такова правило, ако не го следваме, просто та не е играта. Играта може да се промени, тя може да е шах, може да откажем да играем дама. Но доколкото сме участници в играта, шаха не е физическо и социално явление, а се базира на конститутивни правила. И то е правило и норма. Значи притесняваме този емпиричен преход, който през цялото време има от една фактическа случайност, превръща регулативното право конститутивно. Това мен лично ме притеснява. Значи, лично според мен всяко най-важното на правилата на
правилото на правилата е, че правилото винаги може да бъде изменено. Имаме различни типове правила. Значи, регулативните ни казват дали да се нахвърли, да изплюскам сега този банан е така, или да си го обеля културно и да си го оближа. Но ние правилото движение на коня и го направят правило движение на офицер, т.е. при да бъде кон става офицер. Но това не е точно това е регулативно правило. То регулира съществуваща предходна дейност. Конститутивното я създава. Няма игра на шах. Аз казах, че вие разсъждавате, следно, че историята на логиката вече е отминала. Аз разсъждавам през цялото време, така следно, че никога не отминава. Значи, има логически необходимости, но може би тук да го казвам или не го казвам, но те се случват не по необходимост. Всичко това не е предзададено и няма как да бъде предзададено. Тоест ние можем да декларираме, че това е юридически кодекс. Извинявам се, това е юридификация на логиката. Това е юридификация на добре, но винаги един кодекс предполага своето самоизменение. Значи един кодекс не е ориентиран към миналото. Един кодекс е ориентиран към своите бъдещи, към бъдещите практики, които са възможни чрез този кодекс. Значи това е президентно право. Тук е интересното объркване, в крайна сметка. Законите на логиката не може да се нарушават. Юридическите правила могат и затова имат санкции. Никой не бива санкциониран, защото няма как. Защото ако се представим, че казваме да и не, винаги няма просто практика. Дълбоко човешка вяра. Не, дълбоко човешка вяра, това е смисълът на термините. Ако смятаме, че законите на логиката могат да бъдат нарушени, значи не разбираме какво е логика. Понятието е така. Не може за логика. Имаме различни думи. Понятието за логика е едно. Това още веднъж казвам, че е едно дълбоко лично мнение, което аз уважавам, но само това, че има логики неразлични думи, които се занимават с проблема за футболността на логически извод, за да отговоря това, което казва Ана. Ами Бога ми, това нещо може да го откриеме при Аристотел, това нещо може да го откриеме при Хегел, това нещо може да го откриеме при Ръсъл, това нещо може да го откриеме при критики. Но те са несъизмерими, забелязваме, съвсем очевидно. Значи дори Аристотел, тъй както измерен... Вижте, ви логиката на криптите, какво е несъизмеримо точно? Значи, казвам, че помежду си те са несъизмерими. Помежду си. Не казвам, че нещо не се измеримо в самото себе си. Всяко от тях не се измеримо с останалите. Всяко от тях не се измеримо с останалите, включително тя не се измеримо с тази логика, която казва, че те са несъизмерими. Несъмнено. Това е очевидно следствие от това. Да кажем тогава, когато извод по директив при Аристотел е възможен или обръщане с ограничаване, то същите тези изводи по тази форма, нали, в Ръсълата логика са очевидно невъзможни. Коя е логиката? Аристотелата или Ръсълата? Или просто Ръсъл по-добре е разбрал какво иска да каже Аристотел? Може би. И открил действително за правилното. Добре, Валю, според. Аз се питам за това, когато прехождаш между правиш разликата между пропозиция и обектив, ти спомена само, че практическите обстоятелства са онези, които превръщат един обектив в пропозиция. Когато обаче, т.е. преди въпрос... Много. Освен практическите обстоятелства, има ли нещо друго, защото ми се струва, че само практически обстоятелства не са достатъчни. В един обектив се очаква онова, което може да се превърне в пропозиция. Пропозицията е, обектива е, така да се каже, носител на всички възможни пропозирания. Пропозицията става едно от тези всички възможни. Има ли нещо друго, освен практически обстоятелства, които да регулират? Значи въпросът е как става, какво е отношението в нашата практика между куфара с обективите и практическите обстоятелства, които ни заобикалят. Проблема е
Проблем на това, което ни се различава много година, е, че рефлексивност рефлекс. Практиката ни казва, както и в танца, ти не можеш така да ме обективираш. Но аз мога така да го изиграя. Но твоята воля за мислене, която предшества твоето мислене, което наследва когнитивната способност за въображение, тъкмо тя е, която е активната в случая. Това е дейността на трансценденталния аз. И последен въпрос, за да се вместим във времето. Да, и още един. Добре, Християн Енчев. Ами аз по-скоро за споделя някакво наблюдение, но Деян вече го каза, но аз все пак ще го повторя. Мисля, че полето за близост между тебе и Митко Вацов, все пак ти го каза за това, че необходимостта се случва без необходимост. Тоест ние винаги сме в сингуларна точка. Бивайки в сингуларна точка, ние с какъвто и логически закон да се съгласим, разбира се, има някакви практически обстоятелства. Как обаче да избягаме от някакво субективно емпирично, казано иначе, и да говорим за априорни синтези. Така или иначе, ние попадайки в такива обстоятелства, значи необходимостта, случвайки се, трябва да държи сметка за това, че ако мислим за това, че е някакъв като за орган, чрез който мислим, той може да блокира. Тоест, както Деян на място беше казал, условията за възможност могат да станат условия за невъзможност. Точно тук може би е така разковничето да се помисли какви са тия априорни синтези, които са свързани с ситуацията и въпреки това не са просто субективни, просто емпирични. Това е едното, което, за да не удължавам времето, няма да си удължавам мисълта, но другото, що се отнася до Де Морган. Добре, ние можем в една класическа система, чрез правило за извод, да кажем, да се опитаме без, доказвайки се от семантика, да изведем синтактично чисто от други формули по правилото за извод, точно закона на Де Морган, нали така? Ние може да го изведем по различни начини, с различни ходове. Никой не може да предзададе, въпреки предзададеността на начина на извеждане, ходовете, през които аз съм минал. На мен ми се е случвало като кандидат... те не са били логични. Но на мен ми се е случвало като кандидат студент по математика да допусна грешката, нали, да мина по заобиколен път, там доказвайки теорема за някакви петални едли, да речем. Доказвайки заобиколно. Това не е грешно, никой не може да предвиди твоите ходове. Защото те са в някаква сингуларност. Така, значи аз блокирам някъде, аз имам някакъв орган, който блокира някъде. И точно това е интересният момент. Тоест, сингуларността си остава, и аз няма да отнасям нещата вече към пластичността на опита, която е особено интересна за мен тема, където пък сингуларността особено добре играе и може да се върже с логиката, но дори тук, дори закона на Де Морган няма как да бъде предзададено, предвидено как ще бъде изведено точно през какви пропозиции, които ще бъдат използвани в хода на извеждането, като доказани теореми. Не, това е разрешимо системата. Факта, че тоест, това също е интересно и предполага ние говорим за една еквивалентност. Не се говори за доказателство никъде. Не мога и от към А и от към Б. Не, няма значение. Защото говорихме за закона за Де Морган и система логическа. Нали така? Не, система логическа аз не говоря. Значи, системи логически в рамките на най-съща логика могат да бъдат съвсем различни. Може. Но така или иначе... Значи, изобщо... То силно види неща и каза няма нужда изобщо от каквато и да е технологии, ако ние да правим добър символизъм. Ръсъл в следвора към много основния предвод към принципия, каза, ние много ясно трябва да различаваме аналитичност с доказуемост. Тоест и аксиомите и теоремите имат един и същи статут логически, казвам. Абсолютно. И оттре ще тръгнеш. Аз също това не възразявам.
Дори може да приемем различни системи, които са системи на класическата логика. И тук даже може да има елемент на несъизмеримост от гледище на това, че сингуларността играе. Тоест, въпросът е връщането в практическото. При какви практически обстоятелства именно се ражда този тип мислене, при който ние казваме, сега изхождаме от тази система. Значи, вие Аз се опитвам да върна дискусията тук. Значи, Ръсъл има специално подчертава, че има разлика между произход и всъщност. Значи, как стигне до нещо е емпиричен въпрос. Какво е нещо? Не е емпиричен. Аз тук не се позовавам на Ръсъл. Казвам, че има разлика, защото през цялото време се отъждествява. Значи, какъв е произходът, се равнява на същността. Аз Не, обратно, лично имам съмнение в това. аналог на шианска методология, така и обръщам в един малко по-логически език. И нека последен въпрос, Димитър Лоцов. Да, във връзка с първият ми въпрос, всъщност аз съм доволен от отговора на Диана, защото разбрах, че под индексични обстоятелства той се хваща индексично в по-силен онтологичен смисъл, което в по-голяма степен обяснява това, което той предлага, да се мисли логическата форма като форма на логиката, като продуцирана от определени контекстуални индексични обстоятелства. Но се притеснявам, връщам се към първия въпрос, към тази теза за априорния синтез, към това, което сега казва Крис за сингуларността. Тук много е мощен рискът да се изпадне в такъв хегелиански мистицизъм. Събитието, ситуацията да се излъчват формата по уникален начин. Не председател. Не председател по уникален начин, но така да се каже епохално и рамкиращо. Добре, но... Ако епохално обаче е Галилеевата наука, очевидно благодарение на Галилеевата наука е модерна логика. За това обаче се връщам към въпроса на Валио, който не е отран. Трябва да се допусне известен тренинг, дори когато индексичното обстоятелство, така да се каже, блокират навиковите матрици, с които обичайно ги интерпретираме, започва бавна и трудна работа по проработка на относително кохерентната мрежа от навиците, в които сме тренирали. И преходът, да кажем, към нефридова геометрия, съвсем очевидно обстоятелство, което доказва това, което ти казваш. Това само ме рада да го чуя. Ако спомня си къде взима Wittgenstein, кого взима термина тавтологията, Ръсъл се чака за други. Не беше от Фрейди, от Бул, може би. Тук казват други, за да не спомняте за Wittgenstein. В случая да, но те наистина има и други, защото Wittgenstein не го измисля в тази смисъл, ако взема на готово и то се личи в самия текст на така. Читателят вече знае и е обсъждал защо е тавтология, кого е, но не си спомням кого е, може би. Не знам, защото големена би трябвало да знае, но го няма. Още веднъж на Диан.